И здравейте, дами и господа, в нашия клип, в който с Steel 2.0 ще играем на Майнкрафт. Здравейте! Не се обаждате така. Добре. Аз съм Плеймен, явно, ако някой гледа клиповете, може вече да знаят за мен. Ново скинче, както виждате, с текстур пак. И да, продължаваме, имаше леко забавяне с скина ми. О, човек! Две кожи и 3 пари. Аз си запомня другата крава. Трепай! Абе, ей! Да! И колко ти даде? Кожа и мисо. На мен ми даде 2 кожа. Мисо. Да те я. 2 кожа ли? Сега като бия другата крава. Дано ти даде кожа. Да. Даде ти. Да. Да кажем, че ние сме... здравей! Хора, искам да добавя, че ние играхме един друг World. Да, в който малко... Сме много печени. Да, намерихме Дивмонт. Не намерихме, аз намерих. Аз го учасах малко. Да. Аз почвам, нека да ви разкажа. Копая там си аз в една пещера. И аз му викам. И чакай. И той ми каза, валя ще намериш диаманти тук. Аз И копая, виждам и казвам, какво каза? Не, ти копаеш посредното. Аз ти го казвам, ти копаеш едно блокче и виждаш диаманти. Да. Той буквално, дами и господа, ме учаса. И ето го правим ние двамата. На печени диаманти. И преди намерихме спаунър. О, да. В който този пичага до мен, стил 9.0, Намери като най-големия пичагър си промуши през някаква малката дупка и си открадна честа и в нея намерихме Golden Apple. Аз намерих Golden Apple и после го бъгнахме. Да. И стана едно чапъл. Да, но не знам дали едно чапъл още, защото може просто да ни е бъгнала графиката. Ама със сигурност едно чапъл. Не със сигурност. Може би. Но няма да го ядем, за да го доказвам. И няма да излизаме от този свят. 28 FPS, бе, 18 този свят ще правим много неща, ще убиваме дракони. Може да не го говориш. Ще убиваме дракони, ще търсим артефакти. О, да, нека да кажем. Ето това ще са целите в нашата поредица. Те ще са следните. Село! Да, бе! Не, бе! Богати сме! Добре, нека да разкажем. В тази игра ние ще търсим артефакти. Ще убиваме дракона, ще убием уидъра. Но най-важните са артефактите. Под артефакти казвам драгон яйце, такива кристали или блокчета от този подводните фортреси. Да, или сълза от газ. Да, това е малък мини артефакт. Човек, как видя се от толкова далеч? Ами аз съм с текстур пак. Човек, ще ме изчакаш ли? Това рендър дистанса ми е на много напред. Човек, намерих 3 крави. Убий ги. Човек, искаш ли само да вземем дърво и такова от селото и да се махаме? Добре бе, човек. Стига си вика, бе. Богати сме. Я пробвай, цъкни върху серените с емералд. Не. Що? Ти тъп ли си, ми да стане? Може да стане. Емо, взимай от фермите. Селяни, гледайте кой им бе. Селяни, гледайте кой им бе. Това нещо дет най-много харесвате. Емо. Колко кожи имаш? 2. Колко бражоли имаш? 3. Какво? Аз убих 2 крави. Аз убих само добре, една крава. ако искаш да се махаме. Малко е тъпо. Говоря на него. Да, не знам колко е тъп, че да се набира тук, но не знам сега дали му помагам или да му се кефи. Тъп селянин. Ще помогна. Хора, ако от неговото виждате какво правя, не му казвайте. Не чупя дърво от невидните къщи на селяни. Какво? Ако видиш една къща без странично дърво, да знаеш, че не съм аз. Стиле! Каза, че си намерил 3 крави, пък нищо една не си убил. Да, но... Не взеш ме.
И не взимай дърво от тука, после ще го върнеш. Нямам, аз вече го направих. Нищо, като набереш дърво, ще го върнеш. Ти ще си се маха. Не, няма да се махаме, тук ще живеем. Не! Човек, моля те, тъпо е тук, да си направим... Не е тъпо. Да си направим мина някъде подземна. Тук ще си направим мина. Искаш и в това замъка. Добре, ама няма да се отдалечаваме много от това село. Не, ще си живеем в селото, ама ще живеем в замъка. Не в замъка. В замъка! Ние да си направим собствен замък. Да си направим. Но този замък тук е тъп, че не си направим собствен. Чувам коне. Да искаш? Виждам коне! Не ги убивай, може да ги опитомим някой ден. Знам. Имаме достатъчно кожа. Аз ще си... Човек, коня! Аз дяго. Чека, аз направих си дървена кирка, като имам айрон. Стига си ги бил, не съм ги бил, падна в лава! Що? Гледай, виж от това да ти искаш да ги убиеш. Човек, много е готино. Как те намери лава? Тук се тече. Тук сега в момента събирам. Не! Сеганин! Сеганина мина през лава и бъгна. Не, върна се. Ей, страхливец! Що ти пука за селяните? Между да са страхливци. Емо, къде ще живеем? Да си намерим хубава къща, коя от всички? Ние ще си направим. Не, да си намерим. Стили, ти искаш само всичко на готово. Аз ще си направя къща, докато ти живееш в някоя барака. Добре, къде ще ни е къщата? Някъде по-далече от селото. Защото, всъщност не по-близо, всъщност по-далече, защото в селото се спават много зомбаци. Ма човек, може ли преди да строим да живеем в една малка къща? Защо искаш? Голяма да е, голяма. Намерих една много готина къща. Добре. Човек в нея има дърти цветя. Погледни. Чувам зомби да бие врата. И аз. Отивам да му навря дървената си кирка в носа. Моля те, не го убивай. Ти имаш айрон кирка. Не, отивам дървена. Искам дървената си кирка да му навря в носа. Ето ме. Къде? Може ли малко помощ? И аз паднах като селен дуркан. Де си, бе? Зомбак. Господине, извинете. Дене? Да, Дене. Ето. Къде си, бе? Това е къщата, която искам да живеем в нея. Вах, човек. Готина ли е, човек? Да, наистина. Ти ли си го сложил тук? Не, само си беше така. Остави го. Тук ли ще живеем? Да. И започва да се стъмва. Бързо да... И слагай, чека за такова си, като обереш тук от фермите, засявай. Един сеганин ни влезна в къщата. Чек, засявай. Я да се махаже. Чек, засявай се пак. Добре, бе, ама тук има не... Който ми се обикага по къщата. Бе, какво тук говориш, бе? Той малки деца гледат, бе. Абе, чекай, веднага ела и си служи сидовете. Не, ще ги съдя вътре. Айде, чао. Идвай вътре в... не, пак има някой в къщата ни! Тъмно е! Варни се идва. Ко? Тъмно е. Що ми излиза опен? Къде ти излиза опен? Като средна влезе и ми излезе опен. Чакай да го затворим. Не виж го тъпчето. Аз не виждам нищо. Много ми пука. Човек, имаш ли факли? Човек, заразах всичките си паржоли в печка над посреднището. Много си тъп. И този седения също. И засей сидовете на сутринта. Аз ще рискувам, ти ще рискуваш живота си да засееш сидовете, докато аз ще рискувам живота си да взема единственото нещо, което може да ни изхрани. Паржоляците! Аз имам паржоляци. Изпечени? Не. Видях скелет! Но там там има печка и паржоляци. А паржоляците изпечени? Вземи печките! Не мога, страх. Много си тъп. Да, ти го направи тогава. Ама айгън кирката ще я Това пазим. там? Добре, ще я пазим. Човек да направи чест. Още не.
Не ми трябва. Вече направих. Стили. Искаш ли хляб? По-скоро Не можеш. Айде! О, в той аз имам. Стили, я излез от сервера за малко, мога да преспя. Не. Добре, тогава ще си почина. Какво няма? Има зомбите, не мога да си Как легна. имаш регуле? Нали се бах телефона е? Мире, море, имаш го още вън? Едно поне. Не. Човек тогава... Какво има? Виричо! Чо, искаш ли да го затворим? Не. Агле, коям пред те? Чакай да видя дали може да заспим така и двамата. Става! Не става. При мен става, чакай една минута. Я ще си почина. Айде, че пробвам. Починах се. Да ям с малко да се почина. Отивам да взема пържоляците. Чакай, Кирчока. Остави ценните неща в чест. Аз ценните неща. Вие кой им човек? Ги в честа. Готин, че си имаме. Трябва ми само кирчок. И може би блокове за спешни случаи. Само не вземе дъртане. Малко помощ. Какво има? Не, аз нямам. Бога буташ към мене, бе, идиот! Абе, ти си без нищо, е. Какво буташ към мене като някакъв пъзло? Пък скина ти е някакъв набатък. После ми направиш ли камена килка? Направи си. Нямам Зомби камък. силен меч. Нямам камък. Имаш ли крафтинг? Да. Аз бягам за живота си, откраднах 13-те пържоляка, които заразах. Отмъкнах си ги. Стил 2.0, отваря вратата. Отварям. Хора, мисля това да е за клипа. Така ли е? Да. И да. Чао. С мен беше Стил 2.0, аз съм Плеймел.